Добре, нека да видим дали тази прадлата се е сменила тапетите. Очакваното. Нека да потършувам малко. И сега да допълня, аз не съм про, така че няма да мина цялата. И помежду другото тази декорация, ваза без цветя, малко не ми отива на моя стил, но карай. Бабешки истории. Да, дали ще дойде друг въпрос. Защото буднах красивата и декорация, надявам се да я чуя. И не съм убедена много да я чакам. Още. А и масата изправи, значи трябва да я бутна отново. То това само оставаше. Писна ми, таз да няма уши. В смисъл, тя не че ги имам, да. Като се замисля, като отворя вратата, май ще дойде. Защото нали трябва да е кралицата. Не е дошла още. Перфектно. Писна ми. Най-накрая ще взема бухалката и те ще не се натупам, колкото и да си стара. Боже Господи, таз ако не дойде до една минута, няма да я чакам. Тя мина! Боже Господи, за първи път в живота ми. Не очаквах такова нещо. Сега вече трябва да чуе, защото май отида в другата стая. Да, тя чу! Омага! Тя не ме вижда! Това е прекрасно! Сега ако се обърне и ме види, да. Гледай, да си гъс всичко събаря. Добре, сега ще правим нещо от TikTok. Но то трябваше да стане! И преди е ставало, що сега трябва да стане? Заради интернета ли? Добре, карай. Искам този път, обаче създателите да са малко по-бързи. И този път ще се забързам наистина. Надявам се. И тази изплюкал е един капан, който разбира се не работи, а що не го махне. Пилешка мозък. На 100%. Да. И да, надявам се малко пак да дойде, защото... да. И идва и веднага ще видиш, веднага какво ще ти се случи. Няма да е в добрия смисъл. Ще е в лошия. Баба, ужасно. Що не идва? Добре, нов план. Значи, бутаме масата. Скривам се тука. И чакам баба да дойде. Това е най-добрият план. В коментарите напишете как да се казва баба. Търпението ми се губи сериозно. Омага, тя дойде, стой тука, ей, тя дойде. И си тръгна. Пак дойде, ей, пак дойде. И си тръгна. Тя няма да дойде повече, така че какво друго ми оставаш? Добре, аре да излезем. Не се шегува. Боже, това е честно, съдята на басейна. Това не беше честно. Рекламка. Вместо реклама ще гледате това. Просто това ми бяха снимките в галерията. Решили да ми служат тях. Да се запознаете с двете ми любимки от Кацай. София не можах да я побера. Окей. Сега този път ще стана, ще отида в банята и да, действам рязко. Още един грузник, който пак не работи. И да. Сега искам
само да ви кажа, да ви попитам, защото нали може малко повече лайкове, защото аз нямам. И ще виждате още такива видеа. Сега това да се върви тук. И да, ако го направите наистина, много ще ви благодаря. И да, отварям някакви врати. Добре, излизам. 3, 2, 1. Сега това е един грозен портрет на баба ми. Фиргаме го и чакаме. И наистина, абонирайте се за канала и лайкнете видеото, ако ви харесва. И наистина цял ден това просто си го казах, защото нали видях се да не сработи. Добре. Да, наистина, какво ми кюриш? Аз съм в един шкаф. И помежду другото, сега ако пак ме убиеш, чакай, къде виша парчето? Не е тук, не е тук. Не, ето го тук. Добре, отивам долу да го оставям. Не, това не е честно, това не е честно, това не е честно. Значи как му... Чао, очаквам лайкове и абонати.